Така, здравейте, аз съм Пепсто. Тук с мене няма никой, освен този коце. И сега играем на Пепунски мапа. Той го направи преди няколко часа. И ми го даде да снимаме. Казва се Стъклен дом, не филма. И сега тук правилата. Glass Dome by Пепунски. Ето Glass Dome, което означава Стъклен дом. Това е моя survival map. Правила. Не си читвай неща, освен ако не се налага. Това е приятна игра. Яко. Някои неща, които може да ти харесат. Пак стана. Я ще обера дървото. Аз ще построя штурката. Я взимай и търси сиит. Взимай. Дебо. Само едно ли? Да, то стана 3. Вече 2. 3, 4. Стига, толкова не прави. Дай ми другия останал. Около 5. Дай ми останалия бон. И ти направи фермата. Ето. Дай ми останалия бон. Мил. И така. Си направим първоначално една импровизирана къща. Я първо виж, тук служи един крафтинг. Че аз нямам такова. Дадох ти дърво. Да, ама аз няма да имам така. Аз имам сам дърво. Точно имам. Имаме повече саплинг. Да, ние преди малко пак пробвахме да снимаме, само че се прецака. Обаче малко се прецака. Защото не се чувахме. Дано сега се чуваме, че ние направихме тест. Би трябвало да се чуваме. Да, глупости. Ще има линк към описанието за даунлоудване на мапа. Нема, докато Пепунски не ни разреши. Да, също не аз. Още, защото той още не е завършен, поне така каза Пепи. Да. Ама той го е дал в едно клипче, така че той ние да не го даде. Дал ли го е? Ами тогава, добре, ще ви дадем линк в дискрипцията. Да. Да! Ага. I like it. Добре. Ти видя миналия път, какво стана вечерта, така че прави една кирка. Или не прави кирка съм. Добре. Миналия път стана ужасно нещо, така че мисля да лягаме. Да. Какво ли беше Първо ужасно? Да бе, много гадно, но няма значение. Сега Имаше към 80 зомбита. импровизираната ни къща малко. Правим дървото. Вече е ден и има само 2 крипъра, което е очудващо. Миналия път имаше 3. Колко яко. Камък или лут Не или нещо, мога. дай. Да бе, не мога и аз сега отивам да взема малко камък. Трябва да построя меч. Ти 2 пръчки. Намерих 2 саплингс. Бати яко. Ти откри Америка. Моля те, дай. Камък. Не мога. Моля ти се, де. Ама не мога да е. 2 ми трябва. Ти само това ти дам. Не, камък. 2 камък. 2 камък. 2 камък. 2 камък. Само това ти дам. 2 камък. Добре де. Благодаря, бате. Добре. Сестрички. Няма проблем. Крипъра идва. Прави бе. Няма нищо. И без това ми трябва. Не бях аз. Не, дай ми дърта всички. Трябва ми. Добре, имам 36. Ти направи фермата. Аре. Аз съм направил фермата още от началото. Върле, бати пиче. Сега имаме мачка. Мечка ми в момента. Какво правиш бе? Пак ли такава елф човек? Не ти... Сега ще бия този спайдър заради теб.
Виж как ме гледаш, жал. Умри, бе. Ми ти си лош. Маля, останах на половин живот. Вишни, черешки. Черешкови вишни. Засмях се. Ега ти Аз ще смешно се те. самоубия. Защо? Не ми взимай Защо го нещата. направи? Не. Къде бяха те? Не ми А, взимай благодаря ти кола, за- бе. Кой ти е казал, Благодаря ми ти, взимаш? вземах кол. Стига, бе, пешо. Пак прави същите глупости, а пак ли ги прави? Я ми дай едно такова. Дай ми едно такова, бе. Оф, стига, бе, човек. Дай, че трябва да светим тук. Окей. Ще да е хубаво да спамват повече скелетни. Трябва да направим място, където да се спамват скелети. Да. Ма не при фермата. Направи много торчове около фермичката. И тука. Аз чуя къде ще направим да се... Тук ще се спалнат. Идеално е място. Супер е. Нали там ще ни е къщата, бе? Нали там ще си направим къщата? Ти за това ли викаш? Да, бе. Ние трябва да сме някакви откачалки, че да видим. Клас дом. Бай. Аз ще взема всички акол. Още така. Аз пък епи всички табели. Правила няма такива. О, яко. Няма правила. Значи може да си взимаме всичко. Аз почвам да си взимам всичко с умението. Абе, пешо. Значи взимам си голен. Пише да не взимаме нищо, ако... Не е вярно. Такова нещо не пише. Ма не плачкай сега. Абе, да бе, ти човек си измисляш. Добре, бе, добре. Значи може да си взема нещо, нали? Не. Тук беше батил в френското човек, ние да го сахилим. Стига се сахилил, бе. Ти Ама що ще ме биеш? Да държава и ти сахилиш. Така. И ще щупя стъклото камъци. Ой. Ще направим ли импровизирана къща? Не, добре, ние вече направим. Аз искам чупя стъклото. Това стъкло много ме дразни. Дразните, не те дразни, ема чупиш, ще се бием с тебе скоро. Чупя стъкло, не ме интересува. Абе, ти чуеш какво ти говоря? Не, честно казано не. Знаеш какво мисля, ето като така ще не къщата. То чупи ти табелите, бе. Овчек, не ме интересува, бе, птигашника. Чупя стъкло. Верно, ще видим. Видя ли, щупих? Мале, ще се бием с тебе, аз ти казвам. А ти не видиш. Това ще ни е кошчето. Виж, ето тук. И браво. Не, ще ни яко. е много студено, човек. Трябва да щупим още едно стъкло. Абе. Ей. Момче. Добре, бе, чупя го, извинявай. Какво ти искаш? Ето ще ни бъде кошчето. Ама верно ли е? Ми не. Ми добре. Пиша. Кош. Виж. Виж, бе, виж. Тук е направо идеално за къща. Ще написах кошче. Ако някой се обърка, тук е кошчето. What the? Ето ни е новата къща. Стана супер човек. Аз ще си направя една така къща в сингъл. Супер е, бе. И ми свърши дървото. Я излезна вънка да виж. О, бати, яко че Да, наистина. наистина, много яко изглежда. А. Я вари. Аз мисля да го довършим с камън. Не. Фак. Няма стане. Какво пише тук, бе? Кажи на ората дали ще продължаваме, бе. Кошчето. Абе, ти тъп ли си, бе? Кошчето. Абе, ти зле ли си, бе, кошчето? Хора... То, както се предпази
Ако искате да продължим, нали, просто дайте едно тикче нагоре. Да, защото аз съм щастлив човек. Мисля, махна тези торчове там да се спамват малко чудовища да... Нали, Не скелети и близо до такива. фермчета. Близо до кошчето. Така. Може да падат в коша. Така. Ама бате, Да, како? ако не паднат в кошчето, какво ще стане? Какво кошче, бе, човек? Какво кошче? Какво кошче? Хвърлям тази табела. Ти знам кошчето и твоето кошче, ти знам. Какво прави? Ще те хвана с моята... Коце, ядреш? Подарявам ти цвете. Това е изгнило, бе, нещастник. Извинявай. Жено. Ще имаме ли мазе, бе? Ще имаме. Чакай. Ще имаме мазе, затова ГПУ-то тук. Не бе. Ми, Ти тъп ли си? така. М. Гледай, ние няма да сме на едни и същи легло, аз си се легавил, бе. Окей, хора, значи ще спрем видеото само да стане нощ, да се бием с зомбите. Така, здравейте, върнахме се и стана нощ, ето. Да. Време е за да Айвър се бие. Умри. Щях да го напутам в коша. Окей, така и бързо вземем да направим. Аз направих бон мил за това, за храна. Се обръщай назад. Аз ще кажа. Дай прави си за себе си един хляб да имаш. Бегай, че там има крипър. Шет. Мари. О, крипър. Идвам, мой неприятеля. Така. Има още един крипър. Ама аз не мога да бегам вече. Споко, аз мога да си направя хляб. Айде да направим капан за мишки. Чакай, после. Готово. Стига бе. Ще ги бутаме. Разваляме хубавия мап. Ов, човек ми тук щеха да падат. Ома така ли? Я ми дай бон мила. Я бързо. Нямам бон. Дай ми бон. Как така нямаш бонове? Абе имаш бон, си имал лъгъл, ти взе доста. Ба, какво взех, бе, ей? Лъжец такъв. Оф, човек, аре, знам, че вземе. Нищо не взех, бе, болен. Я гледай, имам 3, бе. Той си много... Айде дай. Бягай. Аре дай. Нямам повече. Ей, Пешо, знам, че имаш още. Не ми се обръща. Дай го! Аре сега, имаш още някой. Имаш още някой май. Ще оставим този път. Аха! Какво правиш, бе? Я да видим дали имаш още някой. Нали па нямаш още... Имаш още едно. Давай, дай си ми меч. Той не е в мене. Не, наистина не е в мене. Давай, не е в теб ми. Тогава тия бон ги фърлям и стрели. Бра. Без това ме кошче. И фърляй, бе. Копата бърка по тебе. Окей, сега да довършим къщата и без да легаем човек. Стига. Добре, бай. Че аз трябва да стам. Малко. Спри го. Чакай още малко. Поне две врати си направим тук.
Еми така, само да взема и честа. Я ела да вземеш честа, аз ще взема workbench. Не. Оф, как си идея и довиждане от мен. Никоте и... Чао. Чао, аз сега ще спирам тук. Да. Да, тук не ми харесва какво става. Все пак, довиждане и от мен.